Преди повече от 2000 години в един малък и незначителен ъгъл на Римската империя се ражда човек. Не император, не генерал, не философ, известен със своите книги. Един скромен дърводелец от Назарет. И въпреки това днес неговото име е най-познатото име на планетата. Но наистина ли е съществувал Исус Христос? Или това е просто мит, създаден от древни вярвания? Готови ли сте да разберете истината? Исус Христос се ражда около 4 до 6 година преди Христа. Храни в малкото селище Витлеем, по времето на цар Ирод Велики. Неговото раждане е описано в Евангелията на Матей и Лука, като се свързва с пророчества за идването на Месия. Според разказите, Исус е роден от Дева Мария чрез чудотворно зачатие, а събитието е отбелязано от необикновени знамения, като появата на Витлеемската звезда и поклонението на мъдреци от изтока. Как е изглеждал Исус Христос? Какво знаем за неговия външен вид? Въпреки огромното значение на Исус Христос за историята и културата на света, Библията почти не дава подробности за неговия външен вид. Евангелията мълчат за ръста, чертите на лицето или цвета на кожата му, което е оставило място за безброй художествени интерпретации през вековете. На базата на археологически открития и изучаване на скелети от Юдея от първи век, учените предполагат, че Исус е бил около 165 см висок, със слабо, но здраво тяло, оформено от тежкия физически труд, като дърводелец и дългите преходи пеша. Като семит от Близкия изток, той вероятно е имал тъмна кожа, кафяви очи и тъмна, късо подстригана коса, заедно с къса брада, типичен вид за юдеите от онова време. Облеклото му вероятно е било скромно, вълнена туника до коленете, наметало и сандали от кожа. Най-ранните християнски изображения също го показват по този начин, без европейските черти, като светла кожа, дълга коса и голяма брада, които се появяват чак през средновековието. Библейските текстове не акцентират върху красотата му, което кара изследователите да предполагат, че Исус е имал съвсем обикновен и непретенциозен външен вид, в хармония с живота на скромен учител и проповедник. А сега, след като си го представихме в търсене на отговора, истинска историческа личност ли е Исус, започваме от най-очевидното място – Новия Завет. Новият Завет е втората част на Библията и основният свещен текст на християнството. Той съдържа писанията, които разказват за живота, учението, смъртта и възкресението на Исус Христос, както и за ранната история на християнската църква. Новият Завет е съставен от 27 книги, написани на гръцки език през първи век. 4 Евангелия – Матей, Марк, Лука и Йоан – разказват за живота, делата и учението на Исус. Но критиците често питат: не са ли тези текстове писани десетилетия по-късно? Не са ли украсени? И тук идва първата изненада. В исторически мащаб, разстоянието между събитията и описанията им в Евангелията е изключително малко, само няколко десетилетия. За сравнение, най-ранните текстове за Александър Велики са написани 300 години след смъртта му. За Буда – около 500 години след неговия живот. И въпреки това, никой сериозен историк не се съмнява в съществуването на тези личности. Защо тогава при Исус трябва да прилагаме други стандарти? Още по-силно е присъствието на апостол Павел. Апостол Павел е една от най-важните фигури в историята на християнството. Роден като Савел в град Тарс в Мала Азия, той първоначално е бил фарисей и яростен преследвач на християните. Но след драматично преживяване на път за Дамаск, при което твърди, че му се явил самият Исус, Павел обръща живота си напълно и става един от най-ревностните проповедници на вярата. Той написва голяма част от писмата в Новия Завет, в които обяснява учението на Исус и насърчава новооснованите християнски общности. Павел е наричан още апостол на народите, защото разпространява християнството извън юдейския свят, към езичниците в цялата Римска империя. Апостол Павел пише писмата си около 20 години след събитията, и не като човек, който е чул легенди, а като човек, който познава лично свидетели на живота на Исус. Павел цитира ранни изповеди на вярата, които свидетелстват за разпятието, погребението и възкресението на Исус.
изповеди, които могат да бъдат проследени до първите няколко години след неговата смърт. И ако всичко това изглежда все още като вътрешно християнски доказателства, нека надникнем отвъд границите на църквата. Йосиф Флавий, юдейски историк, пише в края на първи век за Исус като за реална историческа личност. Мъдър учител, разпнат от Пилат Понтийски. Нека се замислим. Йосиф не е християнин. Той няма никакъв интерес да създава легенди за Исус. И все пак го споменава. Тацит, римският сенатор и историк, също свидетелства за Христос. В своя труд Анали той пише за християните като за омразна заради своите мерзости с ган, но същевременно споменава, че основателят им, Христос, е бил екзекутиран по време на управлението на Тиберий от Пилат Понтийски. Един враждебен на християнството източник, но без съмнение в съществуването на Исус. Плиний, Млади и Светоний също правят важни споменавания. Те не се интересуват дали Исус е божествен. Те просто признават, че съществува общност от хора, които го почитат като реална личност и Господ. И нека се запитаме, ако Исус беше измислица, дали щеше да бъде споменаван от римски чиновници и историци, живели толкова близо до времето на събитията? Продължаваме нататък. Археологията. Описанията в Новия Завет съвпадат с реални места, реални събития, реални личности. Назарет е истинско селище от онова време. Немит, Капернаум, Витлеем, Йерусалим. Всичко това е реално и може да бъде посетено и днес. Пилат Понтийски, когото Новият Завет представя като римския управител, действително е съществувал. Намерена е плоча с неговото име в Кесария. Погледнете тези следи. Те стоят като печати на истината върху древната история. Дори преброяването, споменато от Лука, дълго време поставено под съмнение, сега е потвърдено чрез археологически открития. Оказва се, че Август наистина е нареждал преброявания на населението в империята. Колкото повече откриваме, толкова повече фактите потвърждават детайлите от Евангелията. А сега нека си зададем най-важния въпрос. Как е възможно една вяра, основана върху измислица, да избухне като пожар в целия тогавашен свят за толкова кратко време? Вярата в Исус се разпространява със светкавична бързина. Само няколко години след разпятието вече има християнски общности в Антиохия, Коринт, Рим. Очевидци на събитията са още живи. Ако твърденията за Исус бяха лъжа, те лесно биха могли да бъдат разобличени, но вместо това вярата процъфтява, дори под заплахата от преследване и смърт. И накрая, какво казват съвременните учени? Независимо дали са вярващи или скептици, историците са категорични. Исус от Назарет е реална историческа фигура. Споровете са около чудесата и божествеността му, но не и около самото му съществуване. Барт Ерман, един от най-известните съвременни скептични учени, пише, че Исус е един от най-добре засвидетелстваните личности от древността. И когато погледнем обективно доказателствата, свидетелствата от различни независими източници, археологическите находки, географската точност, експлозията на ранната вяра, един извод става неизбежен. Историята не шепне, историята крещи и казва ясно: Исус е съществувал. Той не е измислица. Той е човекът, който оставя отпечатък толкова дълбок, че времето само го засилва, вместо да го изтрие. И така, когато някой попита дали Исус е бил истински, фактите сами отговарят. Те изграждат мост между миналото и настоящето, свързвайки ни с един човек, чието влияние няма равенство в историята. Това не е легенда. Това е най-великата история, разказвана някога.